Една от най-големите човешки болести, знаете ли коя е? Оплакването. То е безпощадно и се разпространява по-бързо от всеки вирус или болест. Буквално се среща навсякъде, по всяко време, от почти всеки човек. И в един прекрасен момент вече ти е станало навик. Самоличност, начин на живот. И ако го оставиш да вирее, то скоро бъди сигурен, че ще източи силата на духът ти и няма да си способен да видиш никакъв изход или възможност за такъв, дори и да е пред очите ти. Оплакването е възможно най-бруталната самопроява срещу себе си. И всеки път, когато се оплакваш, доказваш, че си нямаш идея защо и как се проявява животът. Защото той се проявява чрез теб, а не се случва над теб, като просто някакви си случайни външни събития, които са отделени на теб. Всичко тръгва вътре от теб и тогава се проявява наяве. Просто ти имаш силата, но не знаеш за това. Събуди се. Време е.